Приятели, добро утро, добър ден. Ден 4 сме. Включвам се директно от зоологическата градина. Между другото, преместих се в друг хотел, защото 3 дни бях само в предния, сега съм в нов. Входът беше $21. Между другото, ако си студент, тук е по-евтино, разбира се, обаче аз казах, че съм студент, обаче не можа да ми е номер. Разгледахме зоологическата градина. Отнеми около 1 час, бях много бърз, направих кадри, заснех някакви животни и можах всички, защото е голяма жега и повечето стоят на сянка. Отивам да се записвам сега за тура, който ще бъде утре, както казах. Тук съм намира около 10 минути от зоологическата градина. Точно, записахме се на тура. Обикаляш целия остров в рамките на един ден, което е много добре, ще видиш абсолютно всичко, каквото е допустимо и можеш да го видиш за един ден. Надявам се да е много хубаво, ще зареда камери и всичко. После сигурно ще се превърна в хотела, малко на басейнче или шия до плажа. Между другото, когато дойдох в хотела, телевизора ми беше счупен. Както и като го пуснеш, имаше пиксел, който е изгорял и се покажеше една черта на екрана. И веднага отидох долу до рецепцията и казах или да ми сменят стаята или телевизора. Когато се върнах, ги питах какво е станало и те казах, че сменили телевизора. Ето един малък бърз румтур. Това тук влизаме. Това ми е входната врата. Тук имаме едно малко диванче с масичка. Тук е телевизора, който служиха нов. Тук имам хладилник вътре в това. Огледало, спалнята, тук ми е багажа, тук е банята. Банята не е зле, добре. Имаме басейн включен, имаме даже дори включени напитки, безплатни от 9 до 11 има бар долу. Сега отивам до Walmart да накупа някои работи за утре, защото нали ще ходим на тур.